Здравейте, приятели! Ето набързо няколко мисли, които съвсем случайно намерих в интернет и искам да споделя с вас. Ако намерите някой по-умен от вас, работете с него, не се състезавайте, защото конкуренцията е слабост. Семейството, което създавате, е по-важно от семейството, от което идвате. И сегашната ви работа не се интересува от вас. Плащат ви само колкото да убият мечтите ви. Освободете се от съветите на обществото и на околните, защото повечето от тях нямат никаква представа какъв човек сте вие. По-добре е да имаш, тази тема е много хубава, един приятел, който да се радва за теб, да поддържа вашата победа и да насърчава вашите мечти, отколкото куп непознати, които да са мързеливи, егоцентрични и ревниви към вашият успех. Обикновено така се случва в живота, че хората винаги гледат крайният резултат, а не знаят пътя, който е изминат до този крайен резултат.